Добре дошли в моя нов канал. Коста хора, добре дошли в най-тъпото ми видео. Коста хора, добре дошли в най-хубавото ми видео, дето сега ще правя. Добре, това е най-новите видеа, защото преди, спомняте си ми профила преди в моя телефон, но обаче моят телефон се счупи и затова изгубях си профила. И нямам YouTube, затова ни правя нови видеа. Ето както виждате пред на баща ми телефона. Млъквай ти, тук как гледаш правя ютубско видео. Тук така е братовчетка ми Мелани, тук това е сестра ми. Добре, нека да видите какво пише тук. Добре дошла Мелани. What the fuck? Добре, чакайте, чуете малко фармата. Добре, това не е смешно. Добре, днес искам да видим. Ебати работата. Какво правя сега, да знам. Вижте, както виждате, тук сега днеска ще направим аутро. Аба, чакайте. Всички в коментите пишете интро да направя. Първо не съм направил аутро, че тогава интро. Добре, сега започваме с азбуката. Ей, мама му шеба. Добре, сега започваме. Първо започваме от Б, че тогава защото чакай. Първо окей. Добре. Коста хора, аз съм Васко и днес ще правим аутро. Добре, както се върнах сега в видеото, каквото видяхте, за това, първо започваме с Б. Букук, братле. Букук, между другото, като нямам букуци. Моква е. Изхвърлях букука. Добре, дидох, както виждате тази паричка. Чакайте. Чупи телефона, да. И В вечеря, братле. Просто ще взема просто един картоф. Ето в моята къща. Добре, знам, че няма почнат картина. Само ще почна, нали, за... Коста, хората, така е майка. Мамо, кажи здрасти. 23 евро. 23 евро. Кой? Аз съм ютубър. Добре, както видяхте, вечерахме. Просто съм вечера, защото не искам. Добре. Мама. Коста, хората. Кото видяхте, а? Моква ти! Чакайте, айти! Сега започваме с Г. С Г. Това дума. Гледаме на телевизия, аре! Чобим да гледам телевизия. Както виждате. Добре, не идете ме питайте защо всеки път идвам в същата стая. Айде, дай проверим тази камера, защото не... Който не е чувал за коронавирус, значи не живее в този свят. Мънти са. Чакай. Вижте ми новата коса. Аз съм видя. Чакайте. Добре. Гъли бяхме. Да. Сменяне на дрехи! Чакайте. Сега сменявам дреха.
Ето, смених си дрехи. Втисна. Плюх. Ай, стига. Ай, ти чутко така сякаш някакъв гейсъм. Добре, бяхме на Д. АБВГД. АБВГД. И кое беше след Д? АБВГД. З. Мене на зъбят. Ма просто така, нямам къща. Това не е моята къща, човек. На гости съм, затова няма да си ми я зъбят. АБВГЗ. Ж! И пристигнахме на най-готиното Ж. Желязо. Просто ще видим в желязо. Аплоиме. Ще намеря някъде желязо, ще го пипнем и ще се ударим. Затова мирахон не сте. Разбрате какво казах, нали? Желязо. Кой намерях тук? Желязо. Чакайте. Мама, ще. Чакайте. Добре, правя го пауза, за да може да ни разберете коя е думата. Да, по коментите пишете. Мама му ще ева. Добре. Без това, кой бяхме? АБВГ, Д, З, Ж. Ж. Айде, присъединяваме на Ж. Направим го с Ж. АБВГ, Ж, З. АБВГ. Д, Ж. З, Е. После Хора, малко това видео не ми хареса, затова дайте лайк, дайте subscribe и нека да съберем 1 милион лайка и 1000 subscribe. Окей, ако ви е харесало това видео, напред моля ви лайк, за да може да стигнем 1 милион лайка. Пете му ти. Добре. Като не знаете гръцки, затова казвам малко гръцки правилата работи. Затова, ако ви е харесало видеото, лайкнете, дайте бъди subscribe и искам да сте толкова добри хора. Чао!